И здравейте, хора! Днес ще правим ново видео на пипирутка. Така, миналия път вместо да кажа 3 пръста, казах 2. Трябва да пуснете тези 3 пръста и да го завъртите. И след това пак да си ги сложите. Продължаваме така. Днес ще ви науча на един нов трик, който не съм много добър на него. И буквално, знаете ли какво стана? Буквално, когато се опитах първия път да го заснема, го направих и клипа ми спря от нищото. What? Защо? Не съм много добър на него и съм много зле. Тоест, на този трик съм много зле. Както и да е, сега ще ви го покажа как мога. Примерно, така. Трябва първо нали, аз го използвам само да го отварям. Ей, сега ще връщам. Така, трябваше да отида до тоалетна. И, докато бях, да. Аз принципно го правя само да го отварям, но това трябва да сте много големи просто, за да използвате да използвате такива ножки, където не са безопасни. Но, примерно, моето е гребен, както и да е. Ето. И сега ще ви покажа трика. Много съм зле. 3, 2, 1. Това на грешната дръжка. Ау! Добре, бе, защо не става? Сериозен ли си? Ау! О, направи го! Видяхте ли? Ето, показвам ви го. И не съм много добър. И ви го доказах. Чао!